този гей Денис, с Цецо и с Никол. Да, то не че нещо се вижда, да, така. Сега на къде отиваме? Няма да ходим към светните лампи, защото могат да ни убият. Гледай го какъв е гей. Колко човек сме? 4, след се брои за 2 набиячи. Някой път не скачва с кико. Аз ще държа така. Това се качи да се снимам. Снимам, нали го знаеш? Симбата. Симбата. Ето той беше снимал клип, за какво? Правилно, знаете къде той снимал клип. Не знам къде аз изтрих всичко. Не бе, той снимал клип. Ей, графитите много са яки. Това вече е изкуство. Но е, това е вандализъм. Това е Колко етажа са тук? 8. 6. Това е. Не бе, това още нагоре, не само това. Тук не. Тихо, айде то по-клифи, кой се Не. били това? Няма как да се качим. Ще видим начин. Ще намерим. Що Никола първо? Тя може да умре. Гледай по колената. Този. А там мина отдолу ли? Аде, там отдолу ли мина? Отдолу. Как прескочи? Отдолу няма. Ето колко кликове, нормално. Тук няма никой. Била съм един път с чукани гласове. Всички път чухме ни гласове и избягахме. Не каза ли, ще сте продължили? Продължихме, защото след ги видяхме и избягахме. Какви бяха? Да, че някакво слуха се. Нали каза, че сте се качили, ще сте поговорили с тях? Не говорим още много. Питаха нищо правя да има тук. Тъй като бягайте. Не, напротив, почти сме на последния етаж. Да, има още два. Чакай тук, ако долу някой да не бият, всякакви покари на лайче да се разби. Ами, таки си биячите не млади, ти какво очакваш? What the fuck? Това кога са го направили? През времето, когато не сме идвали тук. Аз съм издал 2 седмици, отри. Вече не е на покрива почти. Това са последните стълби. А покрива отгоре. Абе, я ти съм. Къде отиваш, бе? Там сме. Вземе опат. Никога да мога видях. Знам, също малко. Не сме на кафе. Аз съм я виждал 24-ти етаж. Какво ще правим тук са? Еми сега да отиваме на покрива. Какво ще правим тук? Никол! Ако вземем някакъв, как ще си сложи да и има? Ще го премия. Ама ако има оръжие. Ще умрем. По-внимателно може би. Е страшно. Я се чукам. А? Я се чукам. Еми, защото се заживат. Ей, там имаше гълъба. Умрял и който го изяжи. Ей, там един, ей, оттам. Да. Не, ей, оттам един ми каза, слизите долу веднага. И ние Да, не слезахме. Ей, отдолу на мене. Него е. То си. Да. Да, и снима представен клип. Добре, за 4 минути се скачихме. Аре на другия покрив на нас. И аре ги покажем там надолу, кои са стаечките, лабиринта. Добре, как ще отидем при другия покрив? Не, Ами малко ще постои. това ще го цензурирам. А да така каза за... Учиш ли бе? Да, аз правим по математика. Добре. Шещиш? Един математик ти подсказва. Да. Първо до 16-та, нали? Значи с 38 точки.
И? Аз взем 30 и малко там. Чакай. Коя задача е 36? Не, бе, кажи ти. Казах ти да не засягаш газа, но да се Даш ми приби? Да, ще прибия с пачка, че ще е много. Добре, извини. След това ръка не Не, аз се тръгвам, тук някакво правя. Стък. Чакай. Зак. Това го помня, че беше и там изкарано на стълбите. Тук може да включим тока. Не, бе, Чакай. Чакай, там стига да покрива. Там ти виждала, там стига да покрива. Тук ще има. Воу. Да, ти утесеш. Някак. Аре, тръгвам. Аре, верно. Не. Няма как да се качим от тук после. What the fuck? What the fuck? Там ще мине някой пулик. Като майка ти. Аре, бе. Абе, в мола са. Имате така, да те разкараме през другите. А? О, те разкараме. Не знам. Има песен на Майнкрафт. Какво? Има песен на Майнкрафт, това не Я пусна. Майка не знам. Ти трябва да я знаеш. Не. Провертях ти го. Ти го наляво или надясно? Не може да не я знаеш. Да, чувам. Ама на кой е? Да. Много е яка. Кой е? Не знам някой измисъл от Майнкрафт. Това е мисля на TNT. Дери се май си бабен. Фурли, бе. Ей, вижте. Ама те са използвани. Запишем мястото. Беше 7 минути. Това е ще стане много по-кратко. Ама не мразни. Ето тук са яките графити. Тук може да заведеш някой да го изнасилиш, без никой да знае. Те ще може да си. Какво? Ай, тръгвам. Ти си да направо на някакво. И после херна в мола. Какво правда? Ти се примахва на къде ме. Аз не съм. Тук колко за цигането има? Лешки София май пише там. Не. Ерхо, има ли някой? Явно няма никой там. Това е някакво гейче. Това сте че си. Тук някой е пил май кола. Скоро такава имам само преди месец. Това толкова голямо помещение, едва някакъв ще не намерим. Ако видите някой да се качва, се пресите ми ще идваме да Тя къде е? Аз им казах преди това, че ще ги сплашиш. Така че Да, но ти си пак си къдеш. това е тук плавам. И сега нека ще Джупи. Хайде, аз скача от тук. Аре. Прекрасно си като твой епизод. Аз не съм бил на там. Аре да скачам от тук. Не, колко. Ама първо да хвърлим майката на Денис. Не бе, бате! Може да падне. Аре, идваме тук, че ще се бори той. Бати как му запна. След точки рус. Не. Да, ще би намерим. Не бе, няма нищо да ти направят, аре, ела. Аз тръгвам.
Зелко, ай пише да сгрем друг чашката браво. Не. Аре, Цецо. Цецо. А, тук е скучно. Виж. Дори как пише. Това пише ли? Защото нямаше нищо в него. Аре, идвай! Аре, прибием, вика, пише Левски. Не пише Левски, бе. Левски пише. Пише, те е вкарай. Аре! Това не тук не пише. Е, тук пише. Ето, виж какво. Да, това е хубаво нарисувах. А вие от кога сте? Това не сте. Ами, как? В смисъл? Аре се. Ара. Не, зък. Аре, бе, може някой да се качи. Моето би не има някой скачи. Аре, плохо, О, дедзаги. Казвам, че е мръсно. Това е троеш. Знам. Добре, как са написани оня графит там, ако ме питам? Ами, не знам. Цецо, кажи ми какво е написано това. Е, това е там. Някакви прота. Като се качи ли е там, може би. Това може би е нямало е тази стена там преди. И там. Ара. Тия графити са стари. Тия графити са стари. What the fuck? Някой мята пръчки. Кой ли е? Майсти? Тук така да видите направи той да се красни. Аре, оттам да минем. Не, бе, оттам. Ето тук, Ара. Там куча. Моята пръчка, къде е паднала. Не ми беше отгоре. Къде има куча? Има мазето, да се в мазето. Какво? Никой не да се в мазето, това ще е това някой е влизал. Много хора. И там надолу има още, виж. Кошките да се махаме. По-добре отгоре да се махнем. Кошките света може да има някой. Аре да се махнем оттам. В Ара. Смека от Да, да сме. Откъде са? Къде е пътя? Надясно сме. Не, аре на там. Ето. Аре. От тук също може да се види. Видях човек при светните лампички. Да. Не, аре, бас е там, които бяха напълни тази светните лампички. Видях сега и това бързо. Ако ми не видях. А, кипър. За дружба. Чакай! Да, да. И това беше днес от Цецо, Денис Бекс